Здравейте! Вие сте с Cyber Guardians и днес ще ви разкажа за една много интересна тема. И това е двуфакторната и мултифакторната автентикация. Какво представлява тя, как можем да я използваме, какви видове има и защо е важна тя за вас. Останете до края, за да разберете отговорите на тези въпроси, които аз тук що споменах. Гледайте внимателно. Как можете да разберете двуфакторната и мултифакторната автентикация чрез приказки? Тази приказка, която ще разкажа, е за пепелашка. Знам, не ви слушат приказки, но моля ви се, изслушайте ме. Разберете. Супер брутална история, ще ви хареса, ще осъзнаете колко лесно киберсигурността може да се пререфразира чрез определени приказки, за да може да се разбере от деца и от възрастни. Сега, Cyber Guardian след 3 дни осъзнава, че клипа за нищо не става и иска да направи така, че да не ви губи времето на вас. Вместо да слушате цялата приказка, която аз обяснявам, защото твърде много се обяснявам, не знам защо, но все тая, да ви въведа най-накрая в историята и да разберете какво по-точно имам предвид с пепелашка и двуфакторната и мултифакторната автентикация. Както знаете, в приказката, кралството организира бал, за да може принцът да си избере жена. Нали знаете, че пепелашка има 2 доведени сестри, има доведена мащеха и те много я ненавиждат. Сестрите отиват на бала. Обаче пепелашка не може да отиде на този бал и се случва определена магия, която тя може да отиде. Тази магия се разваля точно в 12 часа. Тя отива на бала, танцува с принца и когато стане време, примерно 5 минути преди да свърши магията, тя бърза да си тръгне. Обаче докато бърза, на входа тя си изпуска нейната стъклена обувка. Принцът я намира. Какво имам в предвид? Е, че когато принцът намира тази обувка, той си казва: искам да намеря това момиче и ще претърся всяка една къща в селото, за да може да намери дамата. Накрая претърсват всички къщи, но стигат до къщата на пепелашка. Както знаем в истинската история, пепелашка е била заключена горе в нейната стая. Докато нейните сестри трябва да пробват обувката. Обаче нейните крака са били големи. Истинската приказка при братя Грим, мащехата разрязва единия пръст, за да може да станат обувките. Виждат хората, които тестват обувката върху момичетата, има кръв по тях. И си казват: добре, няма да бъде тя. Се появява пепелашка. Те са малко скептични с това нещо и си казват: добре, все пак това е последната къща с последното момиче, което може да пробваме. Тогава какво се случва? Хакерът, представете си тук, много внимателно, хакерът е принцът, защото той пробва обувката. Обувката е паролата, акаунта е пепелашка, а нейният крак са биометричните данни, които вие трябва да введете. Тоест, аз потвърждавам с този номер на обувката и с моят точен крак, че това е моят акаунт. Това е биометрика. Нали, биометрични данни, т.е. лице, пръстов отпечатък и така нататък. Таман да тестват обувката и мащехата чупи обувката в земята и са отчаяни какво да правят, защото това е последното момиче и на нея няма как да пробват обувката. Тук двуфакторната автентикация чрез биометричните данни, т.е. ти не само паролата, но и с точния си крак ти потвърждаваш, че това е твоя акаунт. Другото е, че мултифакторната автентикация се използват за бекъп вариант, когато, примерно, изгубите достъп до вашия акаунт. И точно в този момент се случва това нещо, когато мащехата на пепелашка чупи обувката в земята. И те хората са разочаровани и така нататък. И пепелашка показва с другата обувка и доказва, че това е било момичето на бала. Това е приказката за пепелашка и представена чрез двуфакторна и мултифакторна автентикация. Благодаря. Нека сега да се прехвърлим към видовете двуфакторна и мултифакторна автентикация. Вече разгледахме какво представлява двуфакторната и мултифакторната автентикация чрез приказки, т.е. пепелашка, но сега ще кажа какви видове двуфакторна и мултифакторна автентикация се използват. Първият е SMS код, който на вас ви се изпраща по телефонен номер и трябва да го въведете. Вторият е Google Аутентикатор и Microsoft Аутентикатор, който се регенерира през 30 секунди код, който вие трябва да напишете по време на регистрация или на вход в вашия акаунт. Третият е хардуерните ключове, т.е. по-скоро флашките, които вие вкарвате във вашия компютър, за да се автентикирате във вашия акаунт. И четвърто са биометричните данни, като лицево разпознаване и пръстов отпечатък. Надявам се този клип да ви е харесал и да сте взели малко стойност от него. Аз бях Cyber Guardians и ще се видим следващия път.